Здравейте на всички, аз съм Симо и добре дошли в едно ново видео. Днешното видео е малко по-различно, защото ще разглеждаме DJI Air 3. Значи, това, което виждате в момента е един супер нов, супер мощен и супер хубав дрон, за който аз събирах почти цяла една година, но се радвам, защото той най-накрая е вече тук при нас. А сега, бум! Това, което намираме в кутията е именно чантата на DJI 3, в която вътре се намира и самия дрон. Като отворим самата чанта, може би има на другата камера, вътре ни посрещат дронът, дистанционното и трите батерии. Нека да ги извадим. Това е един супер уникален дрон, а това, което е най-уникално за самия дрон, според мен лично, е това, че за първи път в средния до високия клас дронове ставаме свидетели на две камери, хора. Ето тук, може да видите на другата камера, двете камери, между телефона ми е на масата, но няма никакво значение, нека го махнем, ако случайно пречи. Значи, хора, това е една уникална машина, едно, как да кажа, бижу в технологията, което те първа ще се развиват и ще стават по-добри тия машини, но това, което представиха DJI тази година е един усъвършенстван модел, който има характеристиките и на легендарния Mavic 3 Pro. Като цяло модела е и много надградил над предшественика си Air2S с това, че има 46 минути летателно време, хора. Батерията е ето този звяр тук, който виждате. Ето и на другата камера ще го покажа. В сравнение DJI Air2S издържа някъде около 24 минути в реални условия, докато този дрон издържа около 42-3 минути, което е уникално. И като имате 3 батерии, разбира се, имате 1 час и половина свободно летателно време. Разбира се, това, което ни прави впечатление веднага е колко плавно и колко хубаво се отваря самата машина, което е уникално според мен. Много е изчистен дизайна, усеща се супер удобно, супер приятно в ръцете. Между другото, машината е 685 грама и по закон трябва да се има удостоверение или книжка за управление на това средство, въздушно средство, която, ако ви интересува повече, ще оставя линк долу в описанието и по-подробна информация как може да си изкарате, откъде може да вземете курса, къде може да се регистрирате и къде може да регистрирате самия дрон. В комплекта идва и чисто новия контролер на DJI RC2, който е с обновен екран. Хора, 1080p резолюция, има антени, които са с най-новият, то даже забравих какво се вика, тук съм си го записал някъде, All-Sync, мисля, че беше Transmission, точно така до 20 км и е тестен в реални условия. Аз гледах едно видео на един ютубър, който го изпраща на 20 км, 10 отиване, 10 връщане общо, и батерията издържа, дрон се прибира, не губи сигнал и беше брутално. Супер интересно беше всъщност. И може би най-важното нещо, защото без него няма как дрона да лети, е Charging Hub на DJI. Ето тук ще го покажа и на другата камера, да се види, който разполага с 3 батерии, като едната е в дрона в момента. Това, което е супер готино за този модел дрон, е, че са вкарали именно характеристиките на DJI Mavic 3 Pro. Ама не всички, разбира се, а това, че има система за засичане на препятствия от всяка една страна. Това ще рече, че ако дронът ви лети на някъде и има дърво отпред, той ще го прескочи. Дали дървото ще е отдолу, отгоре, отляво или отдясно, той ще го избегне. Нали казах, прескочи, според зависи. И ето тук на тази камера показвам самите сензори, които се виждат, и отдолу също. Като има и лампа, ако е късно и искате да излизате, да има да види къде да казвам. Това, което е готино на дистанционното, е, че има и скрин рекординг, т.е. в момента аз като го пусна скрин рекординга, вие ще може да видите какво става директно от самото дистанционно. И в момента записваме, разбира се, хора, което е много готино. Значи има това, което намирате горе в ляво, са Fly Spots или Recommended Zone. Това, разбира се, отваря карта, където пише, нямаме интернет в момента обаче. Нека видим Fly Spots дали ще отвори, нямаме интернет в момента. Да, това е малко тъпо, за което се извинявам. Но това, което има в самата зона, или Fly Spots, е къде може да летите и къде не може да летите, къде хората са оставили мнение, че става за летене, къде не, примерно дали има хубави гледки или не. Това е доста интересна и полезна функция на самото приложение, което ви е директно инсталирано на самия контролер.
Също още нещо интересно, което може би трябва да отбележа за този дрон е, че разполага с 4K 100 FPS HDR качество, което е брутално. Мисля, че не мисля, а всъщност има 4K 120 FPS Slow Motion и също така вертикално видео, което е на 2,7K, всъщност камерата не му се обръща, а изрязва от самия екран центъра и така може да си правите видео за социалните мрежи. Но мисля, че стига толкова технически характеристики. Нека да отиваме, защото сега сме се насочили към Кремиковския манастир, където ще снимаме, така че до след малко изчакаме там. Така, здравейте на всички! Вече държа микрофона правилно, всичко мисля, че е наред, защото това сигурно е петия път, в който пробваме да снимаме този кадър. Да, отиваме на Кремиковския манастир. Времето е обещаващо лошо, но се надяваме да не вали, да получим хубави кадри, защото все пак лошото време е най-добрият приятел на фотографа, стига да не вали дъжд. Там природата е страхотна, манастирът е страхотен, ще се разходиме, ще покажем някои интересни неща там и се надявам всичко да мине по план. Машината е подготвена, заредена с 3 батерии и да не забравим да отбележим Боги, който е зад камерата. Оля, и нека да тръгваме. Чакаме и Ивчо от Vicia Productions или оператора, който беше по-рано в видеото. Така че, let's go! Между другото, докато Ивчо разкажеше вицове, объркахме пътя и се отдалечихме с няколко километра, ама няма значение. Защото все пак дошли сме да забавляваме. Минахме покрай табелата и пише Кремиковци, така че не е квартал, ще го пишеме градче. А това, което е супер яко на самия манастир, е, че има животни, които се отглеждат. В смисъл, имат птици, виж, че имаха зайци, сега като отидем ще видиме, но просто манастира е, как да го кажа, интерактивен, ама по своя си собствен начин, нали, което е много готино. Пристигнахме на манастира, ето го там, отиваме да го разглеждаме. Изключително красив е. Дрона е тук, правят ремонти навсякъде между другото, явно нещо подготвят, не знам какво. И нека да ходим към самия манастир. Вече се намираме вътре в самия манастир и както предположихме, наистина правят ремонт, явно ще изграждат нова църква или ново отделение. Между другото е много красиво и много поддържано, а това, което е интересно за това място е, че се състои от 2 църкви, като едната е тази, която, ако не се лъжа, е от 15 или 14 век останала и една нова, която е по-голяма и е от началото на 20 век, ако не се лъжа 1900 и някоя година, като манастир е бил пожаряван 2 пъти, още по турско робство, но е бил възстановяван с помощта на добри хора, които са дарявали пари за манастира. Между другото, нещо, което прави впечатление, когато влезнете вътре в самото място, е добре поддържаната градина, буквално навсякъде с чисти цветя, добре оформени и най-различни видове, които много допринасят за доброто настроение на мястото. Паун! Дайте да ходим да го видим. Май не трябва... Виж! Това вече не е фейк. Това е много красиво. Паун? Actually не се страхува толкова. В смисъл на такова близко разстояние. Боги! Боги! Виж! Брат, това са зайци! Holy shit! И са навънка, братле! Ела да се доближим до тях. Между другото, аз знам, че тук наистина много се грижат за животните, което е страхотно. И щом са ги оставили на свобода да се разхождат. Виж ги зайчетата! Какво беше това? No safe for work. Изпика ли се? Да.
виж го то колко е красив. Бате, виждал ли си толкова питомен заек толкова спокойно се разхожда навънка? Да. Къде? Пъпо? Не знам дали то заек е питомен. Ти ме на лов за пилет. Не, между другото, ето и всичките тук фазани се оказаха. И кокошки, и патици. Между другото, това мисля, че е черноглава патица. Супер интересен вид. Зеленоглава, не черноглава, зеленоглава. Боги, между другото, виждали ли сте такива патици? Nope. И аз зумни да видят хората колко е красиво. Ето е патицата. И най-накрая е време да пуснем дрона, защото все пак сме дошли, затова там една котка между другото са катери, но няма как да видите в момента. Пускаме дрона и директно ви пускам и от екрана какво се вижда. Даже всеки момент ще се включиме с него. Така, вече виждате и самия екран. Ето го оператора отзад. Ето го и Ивчо. И сме готови да излетим. Между другото съвсем леко капе, но... Вече летим. Много студено е това между другото. Виждате Боги. Виждате и Ивчо. И ви предлагам да се издигнем след 3, 2, 1... В момента виждаме мене, Ивчо и всичко на камерата, на дистанционното и на дрона. Това, което ще изпробваме в момента е неговият Obstacle Avoid Sensitivity, каквото е там, това, което избягва обектите. Сега ще дадеме... Даваме напред, виждате, ето даваме сега напред. И дрона също го вижда, ето лети. И се приближава към него, и го приближава, и го избягва, хора. Това е уникална технология, уникален AI, смисъл. В момента летиме на високо в планините и между другото е много, много красиво. След малко ще обърнем и да видим и София как изглежда и направо много голям кеф. В момента сме седини на 72 метра височина според точката на излитане, което е ето от тук. Така го пише на самото дистанционно. И сме се отдалечили доста далеч. И в момента ето и чела да видиш, ако искаш. Какво се вижда? Видиш ли? На колко метра е издигнато? Това е много далеч. В момента е на почти 1 километър. И надявам се това видео да ви е харесало. Ако е така, може да оставите един лайк, един коментар и да се абонирате. Вие бяхте с Vitoše Productions. Чао, чао и до нови срещи!